Днеска е трети епизод на нови хватки. Окей. Значи, много яка хватка, нали? Ти си зад един човек, нали? Ти го фащаш. Ти им такуваш крака и към земята и направо се доби и заредник и пада. Ако играеш в футбол матч, специалната хватка. Нали, но човека седи, надявам се те му правя. Ето. О, как ма боли твой коляно, дет ритъмта свята смотаната. И ритът си. Пада.